И добре дошли, аз съм Малхакер и днес ще правим томбола в сервера на Gameplay България. Победител ще бъде само един човек. Ще тегля томболата на 75 сабскрайбера. Така и това е самата томбола. Получавате 24 лега, 64 златни ябълки, 14 ключа за крейта. Получавате също и меч на меч Ninja Sharpness 5, Smite 5, Knowback 2, Paraspect 3, Walking 3. И получавате Set Protection 10, Unbreaking 10, Respiration 8 и брадва Sharpness 9, Smite 9, Paraspect 7 и Walking 6. Пак казвам, ще тегля томболата на 75 сабскрайбера, един ще спечеля. И за да се запишете за томболата, вие трябва да се абонирате за мен, да харесате клипа и да напишете в коментарите запис, името ви в сервера и скайп за връзка. Аз пак ще оставя в описанието точно какво трябва да направите. И това беше от мен. Очаквайте още клипове скоро и довиждане.